Дали времето е спряло? Или ние сме застинали за неопределено дълго време на едно и също място? Носех се в пространството като празно и изтръпнало тяло на автоматична скорост. Така наречените експертни анализи имат емпирични грешки в формулите. Така че въпросът ми остава какво точно се е случило. Обади се, когато пристигнеш, каза той. Без да знаем, че никога повече няма да се видим.